В студиото е Димо Дренчев, водач на листата на Възраждане в Перник. Здравейте! Здравейте! Да започнем с предложенията. И вие сте част от този сегмент, в който представяме позициите на партиите по отношение на финансите, икономическата политика и социалната политика. Затова първият ми въпрос е точно такъв. Какви са предложенията на Възраждане за размера на минималната работна заплата, ако хората ви дадат доверие и вие може да управлявате страната? На първо място, държавата има нужда от една предвидимост на това как ще се определя минималната работна заплата. Защото напоследък, какво се случва напоследък последните 20 години, събират се олигарсите, синдикатите и правителството и с едни пазарлъци, с един така театър, всяка година се определя, по мое мнение, абсолютно произволно число, което да залегне в следващия бюджет като минимална заплата. Имате предвид работодателските организации, защото там няма олигарси, има хора, които развиват бизнес в България. Добре, но нека да кажем, че те са представители само единствено на едрия бизнес. Практически дребния бизнес няма представителна организация в България. Но това е друга тема. Трябва да има предвидима методика, по която това да се определя, за да не гадае бизнеса всяка година, както и работниците, какво ще бъде. Ние считаме, че е много добро решението, общо повече, че има такава европейска практика, минималната заплата да се определя като 50% от средната, и такова и предложение сме внесли да бъде прието. То е подобно, то е по директива от Европейския съюз. Точно така. Не виждам защо трябва в много други случаи да се хвърляме. Възраждане споделя директивата на Европейския съюз за минималната работна заплата. Считаме, че е разумно да има някакъв обективен икономически репер, по който тя да се определя, и считаме, че средната заплата е добър такъв. Какво предвиждате за размера на минималната пенсия или изобщо за пенсиите в България? Истината е, че липсата на достатъчно средства в пенсионната система не може да бъде проблем, не който може да бъде решен чрез математика и чрез преместване на някакви средства от едно перо в друго, а единствено и само чрез демографска политика. Защото пирамидата е обърната вече в България демографски и няма как без попълване с пари от данъците да функционира пенсионната система. Естествено, минималната пенсия, тя по-скоро е някакъв вид, почти се припокрива с социалната, тя не трябва да пада под жизнения минимум, но за да решиме въпроса, трябва по-скоро да предприемем някакви демографски мерки. Друг много сериозен проблем, който в два поредни парламента повдигаме ние от Възраждане и лично аз, това е проблема с частните пенсионни фондове. Там има проблем. Вноските, които хората дават, не се управляват по правилен начин. Таксите, които фондовете събират, са до 10 пъти над пазарните. И ние считаме, че тази вноска, която е доброволно задължително пенсионно осигуряване, трябва да се върне, отново да бъде събирана в НОИ. Ако някой иска да се осигурява допълнително, нека това да бъде допълнително доброволно, но без задължително. Има достатъчно много продукти, дори ако щете, може да си разкрие една банкова сметка, защото по същество, ако човек просто влага тези пари в банка, той би получил по-добра доходност, отколкото след управлението на частните пенсионни фондове. И това трябва да се каже съвсем ясно. Сега за данъчната политика. От доста време в България има плосък данък. Виждате, че доста формации, включително и синдикати, настояват да се въведе прогресивно подоходно облагане. Каква е позицията на Възраждане по този въпрос? Удължаване на плоския данък или напротив подоходно прогресивно? Първо, аз не съм съгласен, че в България има плосък данък от 10%. Най-малкото, защото от тази година ние приехме вече за големите компании да имаме глобален корпоративен данък от 15%. А това е за големите корпорации. Точно така. Но ако ние искаме да привлечем в България, да кажем, автомобилен производител, нали, той ще гледа не 10%, а 15% данък. Но истината е, че богатите страни имат и високи данъци, но ние не трябва да слагаме каруцата пред коня. Защото можеш да имаш високи данъци, само когато имаш големи, стабилни фирми, които са конкурентни способни на глобалните пазари. И те могат, въпреки че плащат високи данъци, да продават продуктите си по целия свят на висока цена. Така че за момента ние сме за запазване на плоския данък. С нарастването на нашата икономика, с засилването на нашите фирми, ще се върви към въвеждане на прогресивна скала. Трябва ли въвеждане на прогресивна скала? Да, но не сега, не веднага. Ние трябва първо да имаме силна икономика и след това да я облагаме. Ако тръгнем първо с облагане, никога няма да имаме силна икономика. Трябва ли да продължи практиката за диференцирани ставки на ДДС? Да, аз съм привърженик, както и от Възраждане сме привърженици. Не случайно се нарича данъчна политика, точно защото чрез данъците
държавата показва на обществото, кое толерира, кое иска да развива и обратно, кое иска да постига. Точно заради това ние искаме да има високи данъци за хазарта и да кажем ниски данъци за бебешките храни, за книгите, за учебниците, за лекарствата. От тази гледна точка диференцираната ставка за ДДС, каквато има в почти всички европейски държави, може би само с две изключения, освен България, за нас е правилна политика. Имате ли решение как да се спре спекулативното нарастване на цените на някои от хранителните стоки, освен, разбира се, регулаторите, трябва ли да се въведат механизми, които някои от икономистите определят като непазарни? Слагане на тавани? Не, ценови тавани никога не работят, освен като някакво временно решение, ако имаме някаква извънредна ситуация, която е довела до дефицит на някаква стока и съответно спекула. В дългосрочен план, особено когато говорим за храните, това, което ще свали цените, е родно производство. И разбира се, функцията на държавата тук е да не позволи картелиране, да не позволи създаване и възникване на монополи, защото в една пазарна икономика те естествено възникват. И тук е ролята на държавата да ги открива. Не, в една пазарна икономика не би трябвало монополи просто да възникват. Те възникват и тук е ролята на държавата да ги открива и да ги да ги разпуска, за да може отново да действа пазарния принцип. Е длъжник регулатора в България на дребния бизнес, на малките фирми, защото тук имаме, особено в ритейл сектора, няколко големи вериги, които със сигурност разполагат с огромна пазарна сила и те потискат всичките малки български производители. Тук наистина има нужда от държавна политика, но не да слагат ценови тавани, а по-скоро да им даде равен достъп до пазара, равен достъп до финансиране, равен достъп до клиентите, за да могат те да се развият и да могат да нараснат. През последните години и заради геополитически сблъсъци се наблюдава едно повишение на инфлацията. Какви мерки предвижда Възраждане за овладяване на този ръст на инфлацията? И смятате ли, че прогнозите за спад ще бъдат постигнати? Аз мисля, че прогнозите за спад вече са факт. Наистина ние имаме над 33% инфлация в последните 3 години, но тази година, 2024 година, вече инфлацията сякаш е останала зад гърба ни. Ако говорим за геополитически причини за възникване на инфлацията, естествено, първото, на което трябва да обърнем внимание, това са енергийните ресурси, петрол, газ. И тук България и въобще Европейския съюз направи голяма грешка. Защото ние сложихме политиката на първо място преди икономиката. А винаги трябва да е обратното. И ако ние приемаме... искам да кажа, че икономиката трябва да определя политиката. България трябваше да си доставя енергийни ресурси оттам, откъдето и е най-изгодно. И това трябваше да бъде нашата политика. А не ние да направим политика, че няма да купуваме енергийни ресурси оттам, откъдето ни е изгодно и след това да започнем да... А бихте ли се съгласили с мен, че освен икономиката, най-важно е човешката ценност за съхраняване на живота? Да, разбира се. Тоест подкрепата и санкционирането на държави, които целенасочено повеждат въоръжена агресия към друга, трябва да бъде и понякога за сметка на икономиката. Вие бихте ли се съгласили с мен, че ако приложим този принцип за всички, ние трябва да наложим санкции на Израел? Не, защото... Или на Съединените щати за тяхното нападение на Ирак? Не, ме питате. Не, защото Израел беше атакуван от терористична организация. Предполагам, че няма да защитавате ролята на Хамас в избиването на цивилни хора. И тази атака, която се осъществи на 7 октомври, въоръжени бандити, които влизаха и убиваха мирни граждани. Това не бяха военни цели. Това са терористи, нали така? Или според Възраждане не е това? Когато военни убиват цивилни, това е тероризъм, наистина. Но, не, това не са военни, това са Хамас, не военни. Паравоенни, да кажем, добре. Но, паравоенното е извинение да за терора. Не искам да влизам в тази тема, защото трябва да се върнем 2000 години назад. То понякога даже и повече назад, но хайде да, тъй като икономическа ни е темата. Кажете ми, Възраждане държи да се съхранят въглищните централи. Смятате ли обаче, че тази замърсяваща, хайде така условно да я наричаме, енергетика, трябва да бъде поставена като приоритет в сравнение с ядрената енергетика? Какво е отношението ви към ядрената и развитието на ядрената енергетика?
България има нужда от ядрена мощност. България, освен това, има над 50 години, мисля, че вече опит в експлоатиране на своята ядрена централа. Имаме обучен персонал, имаме специалисти. И това, което в момента започнахме да правиме ние с договора, който сключихме с Westinghouse, е всъщност изграждане на едни заменящи мощности. Защото тези два реактора, които потенциално в бъдеще ние ще изградим, те всъщност ще заменят 5 и 6 блок, които ще излязат от употреба до тогава. А ако ние искаме да развиваме наистина ядрената енергетика, не да я поддържаме, ние трябва да изградим допълнителна мощност. Възраждане считаше, че проекта за Белене беше жизнен и той можеше да се осъществи дори и без помощта на Русия. Точно така, както Украина в момента ще го изгради с нашите реактори в Украина без помощта на Русия. Тъй като и Франция и Чехия в Европейския съюз имат достатъчно експертиза да създадат действащи реактори с нашите реактори, които бяха на площадката в Белене. Те, доколкото знам аз, още са там, защото Украина не ги е платила, въпреки че ние и ги продадохме, да. Но те още не са взети. Една минута за кампанията си, която водите като партия, да запазим българския лев. Ще продължите ли да настоявате България да не приема общата валута и смятате ли, че и в момента във валутен борд българския лев е независим? Кратко ми отговорете, че наистина имаме по-малко от минута. Ако трябва да съм кратък, всъщност кампанията на Възраждане е за провеждане на референдум. Ние искаме по този въпрос да се произнесе българския народ. Лично моето мнение е, че ако една държава има своя собствена валута, тя има много повече възможности да маневрира. Между другото, само преди 4 дни полския финансов министър каза, че Полша още не е готова за приемане на еврото и че злотата всъщност се изиграва много положителна роля в трудни моменти за полската икономика. Знаете, че на същото мнение са Чехия, Унгария, Румъния. Нали? Говоря за страни от нашата черга, защото можем да дадем пример и с Дания, и с Швеция, които са пък много по-богати, но също запазиха валутата си. Един накрая политически въпрос. Ще ви цитирам едно изречение. Не одобрявам патриотичния екстремизъм на Възраждане. Знаете ли на кого са тези думи? Да, много добре знам. На вашия брат. Точно Николай така. Дренчев, който беше организационен секретар, той заедно с вас е един от създателите на партията. Точно така, над 10 години. Смятате ли, че има проблем в формацията и може да се стигне до разцепление в партията? Категорично не може. Видя се, че Възраждане е напълно монолитна и запази така единството си. Естествено, хората, които нали, бяха, да кажем, отстранени. Съгласен ли сте с мотивите, с които брат ви беше отстранен? Мисля, че тази ситуация може да се развие по различен начин и от двете страни. Не се разви по най-добрия възможен начин, но така или иначе Възраждане преодоля този фактор и продължава напред. Добре. Димо Дренчев, благодаря водач на листата на Възраждане в Перник. Ние продължаваме нататък.